Осъзнахме, че ще мога да направим нещо голямо. Според мен, още като излезахме първи в групите, в такава тежка група, която преди една година, като излезна, се говореше как дали ще излезнем, дали ще запишеме победа и така нататък. Като излезахме първи от групата, сигурност ни даде така една сигурност, че сме добър отбор, че сме за там, че сме за финална четворка евентуално, и така и се получи. Разбира се, имахме и малко по-лек поток, отколкото примерно Италия и Полша и така нататък, но това е част от спорта. Пък и успяхме да победим 6 мача подред преди последния, така че да, много се гордея и се радвам за постигнатото. Последните години... Не си бил роден 94-та, когато националните по футбол се прибраха и имаше такава еуфория почти. Мисля, че не е имало тогава такова нещо. Сигурно само си чувал, сега виждаш ли за какво става дума и те първа предстои да видиш още? Виждам и е наистина прекрасно. Даже емоционално почти ми се наслезиха очите, като видях близките, всичките хора, всичките прекрасни неща, които ни подаряват. Страхотно е. Добре се чувствам, това е смисъл, не е важно, наистина. Важното е ето това тук, където даже съм го скрил. Ето това тук е важното и това означава много повече от всякакви индивидуални награди, така че